Денят на живо започва. Здравейте! С първият ми събеседник днес, доцент Наталия Киселова, ще говорим за подписките за референдум на ръба на Конституцията ли са. Очаквайте по-късно Радостин Василев от Продължаваме промяната с отговор на въпроса как ще продължи промяната. Казвам здравейте и добре дошли на доцент Наталия Киселова, преподавател по конституционно право. Здравейте на вас и на вашите зрители. И за много години. И успех, както се казва, за напред в новия ви дом. Благодаря много, доцент Киселова. Да започнем с... Има три подписки за свикване на референдум. Да започнем с тази на Слави Трифонов, която е за свикване на референдум за свикване на Велико народно събрание за промяна формата на управление. Кажете първо, може ли с един референдум, да предположим, че той е успешен, да се задължи Народното събрание да приеме проект за свикване на Велико народно събрание? Краткият отговор е не, защото Конституцията е предвидила друг ред, по който трябва да бъде свикано Велико народно събрание, а именно първо да е внесен проект и едва тогава Народното събрание да се занимае с въпроса дали е необходимо да се свика Велико народно събрание. В случая по-скоро сме свидетели на усилие да се използва предизборната кампания, която се очаква да започне скоро за следващото Народно събрание. Добре, но те започват да събират подписи. Те казват, ние ще съберем повече от 400, т.е. да стане задължително разглеждането на този въпрос. В кой момент се отсява? Трябва ли сега да се иска тълкуване на Конституционния съд? Нищо в историята не се повтаря два пъти. Ако сценаристите си мислят, че 2015-2016 година ще се повтори от гледна точка на подкрепа, си мисля, че по-скоро не. Конституцията е предвидила ред за по който се изменя Конституцията и съответно закона за прякото участие имаше забрана за това въпроси от компетентността на Великото народно събрание да не се поставят, която разпоредба отпадна. По предложение на НДА от политическите партии тогава отпадна. И всъщност част от юристите, които гледат малката част, т.е. конкретната разпоредба, казват, ето вече може. Не, дори и без да има такава изрична забрана, няма пряко задължение между референдум, ако приемем, че такъв се проведе, да бъде взето решение пък да се свика Велико народно събрание. Всъщност това не е ли една уловка в закона за референдумите, защото много хора, подписвайки се в такава подписка, си мислят, че те могат да доведат до Велико народно събрание. Всъщност решението се взема в обикновеното народно събрание. Той има волята да приеме или да не приеме. Така е. Всъщност, ако трябва да сме коректни, внимателно като се наблюдава и разяснителната кампания, която инициативният комитет вече започна, аз видях в социалните мрежи, те, може би нарочно, правят разлика между държавно управление и държавно устройство. И е хубаво да се каже, че държавното управление, всъщност това, което уж е обект на подписката, всъщност разяснителната кампания е за държавно устройство, което означава дали държавата ни да бъде единна или да бъде федерация. Така ли? Държавно устройство? Да. Тоест, може да се спекулира с това. Да. Всъщност, да. Те искат промяна на държавното управление, да станем президентска република. Вида на републиката, но тъй като пък президентските републики са доста като каталог, образно казано, ние се сещаме най-често за Съединените щати, но има и редица други видове президентски републики. В този смисъл беше коректно към тези, които се подписват, да им бъде представен идейния проект, ако не цялостен проект за промени в Конституцията. Такъв няма. Такъв. Аз лично се старая да бъда така добре информирана и търся, но не съм намерила. Казаха, че се консултирали с екипи от конституционалисти, така че любопитно ми е. От професионален интерес. Да, аз исках да ви попитам, има ли различни школи в конституционализма? Ивайло Вълчев, един от сценаристите, каза, ние сме се консултирали с топ експерти по конституционно право и този въпрос е допустим. Ние общуваме с колеги от различни университети, които преподават конституционно право и по този въпрос, уверявам ви, сме на едно мнение.
няма различни школи от тази гледна точка да се интерпретира по различен начин, кой може да принуди Народното събрание, образно казано, да свика Велико Народно събрание. Доцент Киселова, може ли още малко да разясним тази ситуация с държавно управление и държавно устройство? Къде е клопката? Може ли референдума да се поиска за промяна формата на държавно управление, а след това да се смени тезата и да се говори за федерация в България? По-скоро, според мен, без да търся толкова дълбоки замисли, според мен това е резултат на некомпетентност. Хората толкова си могат. Добре. И това всеки адвокат да разбира от конституционно право ми се струва, че не е много. Без да обиждам, разбира се, адвокатурата, ми се струва, че е хубаво да се прочитат някои книги преди да се говори по телевизията с висок и назидателен тон. Как си обяснявате вие, откъде дойде куража на сценаристите да поискат такъв референдум за свикване на Велико Народно събрание? Пак също Ивайло Вълчев или там Балабанов, някой беше казал, че вече се изчерпала парламентарната република и трябва да се търси нова форма на управление. В момента вече 2 години почти ще станат. Живеем в доста сериозна политическа нестабилност и всеки един от нас се пита всъщност защо Народното събрание не работи, защо не се приемат закони, както бяхме свикнали през изминалите повече от 25 години. И защо няма правителство. И всеки от нас търси причината някъде. Само че да се подменя причината с нещо друго, всъщност означава да прехвърлим да дадем някакъв отговор, който въобще не е на правилно зададения въпрос. Правилно зададения въпрос е защо политическите партии не могат да формулират ясно националните цели преди да седнат на преговори за съставяне на правителство или преди приемане на закони. Вие виждате, че Народното събрание се занимава с 3 месеца с най-разнообразни дейности и някакси в последните дни се разработиха от 9 часа сутринта във вторник. Нали? Кога е било това? Можеха ли така да работят 3 месеца? Честно да ви кажа, от 11 започнаха днес. Не. Да, имаше комисия по правни въпроси, да, започна в 9. Така че въпросът е в това да осъзнаят значението и мястото, където се намират народните представители. Политическите партии трябва да имат добра селекция. Когато селекцията не е добра, дори да сменим формата на управление, те ще бъдат пак същите. Нова форма на управление, стари партии, стари политици. Аз не знам какво ще се промени, ако президента назначава, например, министър-председателя. Той може да решат да назначава и главния прокурор, да си решат и проблема с съдебната реформа бързо. Ако трябва сме коректни, в Федерална република Германия, федералният президент назначава канцлера и по негово предложение назначава федералните министри, но това не означава, че Германия е президентска република. Въпросът е кой е органа, който дава доверието и определя политиката на правителството. И ако приемем, че президента е компетентен да назначи правителството и то не се нуждае от одобрението на парламента, вярвайте ми, доста сериозна институционална криза може да настъпи, когато двата органа си противостоят и всеки иска да надделее. Всъщност напрежението в момента го има, защото политическите партии припознаха президента като свой опонент, да кажем. Но все пак върви, макар и леко, държавата. Но ако президента започне реално да воюва, каквито примери имаме в Съединените щати, когато не приемат бюджета, знаете, казват, правителството няма бюджет, спира и всички, както се казва, чакат някъде да се разберат. Тъй като на Балканите, а и в Европа, управлението е доста по-консенсусно, търси се повече партии да участват. Поради тая причина ние в момента сме в това положение, но това е болест, която ще бъде надрасната и мисля, че парламентарното управление не е проблема, пак казвам, проблем са партиите. И накрая, за да обобщим за този референдум, той на ръба ли е на Конституцията или превишава правомощията
дадени му по закон. От него няма да проистече нищо повече от това, да има някаква форма на допитване, да се премери температурата на обществото по определен въпрос. Защото не може да бъде принудено Народното събрание да вземе решение, макар и от национален референдум. Коректно е в момента, според мен, да има поне идеен проект какво предлагат, за да знаят хората защо се подписват. Кой има интерес от този референдум, доцент Киселова? Сега и Слави Трифонов отрече и президента отрече, но има ли там разговор според вас? Господин Трифонов е лидер на партия и в този смисъл, според мен, интереса е на партията да обърне внимание върху себе си. Виждате колко време им отделяме и да се разшуми около тях, преди официално да е започнала предизборната кампания и избирателите отново да обърнат поглед към тях. Тази кампания всъщност, пречупена през призмата на този референдум, няма ли да бъде един бой, ако мога така да се изразя, по партиите? Вие сте некадърни, вие не може да съставите правителство, трябва да се промени начина, по който зависи. Вие взявате решение. Зависи. Партиите трябва да подходят много отговорно, защото 2 години от живота, не само на всеки отделен човек, но и на обществото като цяло и държавата, са загубено време по определени процеси. България изостава. Виждате, икономиката почва да се забавя. Нали? Очакваха след COVID да има едва ли не икономически бум, а е по-скоро обратното. И в този смисъл партиите трябва да подходят много по-отговорно през следващата кампания. Добре. И не да търсят вината извън себе си, а по-скоро в своите среди, ако мога така се изразя. Другите 2 подписки за референдум, те касаят въвеждането на еврото. Едната се подкрепя от Възраждане. Тя дава една дата. Тя не казва да не въведем еврото, а просто иска отсрочване. Другата казва въвежда на условие да постигнем средноевропейски доходи. Някой беше казал, значи никога няма да се случи това. Тъй като в миналата година дебата да прекратим въобще възможността, вероятността да станем член на еврозоната, беше обяснено, че не може да стане, защото в момента, в който сме станали членове на Европейския съюз, сме се задължили, че в някакъв момент ще станем членове на тази зона и поради тая причина всъщност се дава въпроси, по-коректно, които да отложат някакъв бъдещ момент. В един случай се фиксира дата, в другия ниво на брутния вътрешен продукт. И всъщност това е по-коректно задаване. Сега, дали... Втората, така ли, за брутния вътрешен продукт? Да кажем тези 2 въпроса. Условията. Защото пък този за отлагане на приемането на еврото има още 2 въпроса, които пък вътре в себе си имат множество въпроси. Там доста критики, според мен, могат да търпят авторите. Но да кажем тези 2 въпроса за запазване на лева и против еврото са мислени и в този смисъл по тях, разбира се, макар и да има критики от гледна точка на целта, която си поставят, можем да кажем, че те са близо до това, което е предвидил закона, т.е. да е от компетентността на Народното събрание и да се отлага, т.е. да не се нарушава формално договора за присъединяване към Европейския съюз. Сега тук, разбира се, единия въпрос е доста по-кратък и доста по-ясен от гледна точка на формулировката, докато по отношение на другия може да се направи усилия да бъде по-кратък, но така са преценили за инициативния комитет, който е предложил референдума, което трябва да кажем обаче дори да съберат подписи над 200 хиляди, над 400 хиляди, т.е. да се задължи Народното събрание, то има право да редактира въпроса. Има право да вземе решение, в крайна сметка. Над 200 хиляди има право да вземе решение, над 400 хиляди, ако са валидни подписите на гражданите с избирателни права, закона предвижда, че Народното събрание трябва да се проведе референдум. Трябва да определи, да насрочи референдум, но може да редактира въпроса. Да, но разположено във времето,
те имат 3 месеца от началото на подписката? Началото на април, да. Го внесат в Народното събрание, след това докато се разгледа. Едномесечен срок има пък ГРАО към Министерство на регионалното развитие да провери дали са, образно казано, живи хората. Тоест, кога би се провел най-рано? В края на годината. Според мен целта на вносителите и на двете е да има събиране с местните избори. Местните избори заедно. Което ще бъде доста сложно, защото местните избори са най-сложните избори и това може да създаде допълнително напрежение. Добре. Ако се стигне до, разбира се, до събиране на достатъчно подписи. Много благодаря за това участие, доцент Киселова. Останете с нас.